което вече за 2 години надвишава 260 милиона допълнително дадени за пенсионери. Без да го имаме такива програми. Така че се надявам, че да ни подкрепите също от тази път. Благодаря. Искам да кажа нашите думи по изказването на президента вчера. С президента, който не е бил министър, и с президента сме работили прекрасно. Нямаме нито един спор, който да сме решили, или тема, по която да сме се отправили. Знам какво е гледал и какво съм предавал. Аз казах една истина, която всички вие добре да знаете. И предишното правителство съставяне, аз от главен секретар, бях ставам от мен, си спомните от мен премиер. Затова от развитите цивилизовани държави толкова много се държи на така наречените системни партии. Защото една системна партия означава да е на власт, да е опозиция, когато опозицията има правителство сянка, така наречено, приемате от теми. Да се знае екипа, както за този път, за това правителство се знаеше предварително кой ще е министър, замминистър, шеф на агенция, какво ще правим. Тогава кмет изведнъж трябваше да посочи 16 министри, още 50-60 замминистри, шефове на агенции и какво ли не още. И то след провала на тройната коалиция. Това е някаква партия да има толкова ресурс, толкова хора и толкова подготвени веднага да поемат този пост. Дори когато докторите са тук, си спомням, че тогава се обърнах към Българския лекарски съюз и без да го познавам, поканих на председател на Българския лекарски съюз, значи професора си спомня, за да може максимално една общност да има представителство. Срещахме се с синдикатите, срещахме се с КРИП, тогава е съответствено, че е Прокопиев. И от тогава до ден днешен ние с работодателските организации, големи, малки, средни, търговските камери, синдикатите, непрекъснато поддържаме връзка браншовите организации. Между другото, честит празник на всички строители днес, на всички, които носят и това слабо име Димитър, но и ден на строителя днес. И тогава съм се обърнал и към КРИП в финансово-икономическата сфера да намерим най-подходящите хора. Аз съм казал, че това е лошо. Но това е истина. Сега гледам немци, бягат от това. Може би им кръга капитал, не им харесва като дума, но окей. Нека така да го приемам и това. Да, с големия лип се познаваха първа копка на бизнес центъра, още от мен тя това знае. Но гаранциите за тези хора, че ще бъдат дори министри, са точно такива, каквито приема реформаторския блок ни е дал за министрите, които са тук на тази маса от реформаторския блок. Събрахме се и казаха, според нас за тези ресори, тези хора ще са най-подготвени. И така го направим. Коя ли е истина? Видяхте, за да реагирате така ангажирано и да се чувствате като обидени. Имам многократно не съм заявявал за всички добри неща, които президентската институция направи. И аз се надявам, той също да гледа интервю, да чуя всичко, което съм казал. Това са теми. Така сме се подредили тогава. И аз не съм го крил. Последствие тези, които не си вършиха работа, бяха отстранени. Или за тези, които се опитвало да ни бъде вменявало някакво, да има някакво вмешателство. И вече 2 години нещо работите с мен. Всеки един от вас може да каже дали на мен някой може да ми повлияе. Или аз не съм се опитал на един от вас да повлияе заради друг човек. Имате право, да дойде да кажа, какво е случай, така да си с премиер.
Така че се надявам така, както сме работили преди линия и много преди това с президента, да продължим да работим така и да ревизира това, което е казал, защото не съм съгласен с част от констатацията. Тези министри тогава, които бяха добри, ние ги издигнахме и за президента като пак. И той е точно такъв. Искам още една тема да засегна.